ние направихме проучване, от което установихме, че има много сериозно разминаване между пазарната цена и цената, декларирана по сделката. Това повдига изключително сериозни въпроси. Ако цената е била истинската, т.е. пазарната цена, не е ли трябвало тогава доплащането да бъде на по-висока цена? И най-важният въпрос за мен е, това ли е начинът, по който би трябвало да стават сделки между един от най-влиятелните политици в управляващата партия и една от най-големите строителни фирми в столицата. Това, което е видно от документите, е, че размяната е направена по данъчна оценка. Направено е едно доплащане от 100 000 лева. Но ако предположим, че е използвана пазарната цена, тогава въпросът е дали не би трябвало и самото доплащане да бъде на по-висока цена. Пазарните цени са значително по-високи на такива имоти в сгради, като сграда Летера. Затова в случая, ако това е действителната цена, която е посочена, именно тези два имота плюс доплащане от 100 000 лева, възникват сериозни съмнения за нарушение на етичните норми, които депутатите следва да спазват, които са записани в правилника за дейността на Народното събрание и съгласно които депутатите не следва да се поставят в финансова или в друга обвързаност от външни лица или фирми. От друга страна, ако всъщност посочената в нотариалния акт цена или по-точно посоченото доплащане не е реално, то ако реално са платени повече пари, отколкото е записано в нотариалния акт, това би означавало, че страните пък са нарушили или закона за нотариусите и нотариалната дейност.